чуете защо държа бира в ръцете си? Ами защото ще посрещам гостенката си днес не на кафе, а на бира. Ще разберем от нея защо много ми е приятно да посрещна чудната актриса Йоана Темелкова. Мисля, че за тебе е подходящо време. Така, от нещата, които научих. Ще опитаме, да? Да, ще опитам. Добре, нали? Да. Къде е? Разбира, заповядай. Имаш и кафе за всеки случай, имаш и халба, ако решиш, но така ми се струва по-добре. Разбира се. Преди да ми разкажеш за бирата, обаче има и други неща. Кажи какво става сега с братя, превърна се в любим сериал на зрителите на Нова, гледат го с удоволствие. Така е. Нещата се развиват особено. Ами, виж, много са малко сериалите и това абсолютно нескромно го казвам, че които успяват да задържат вниманието на зрителя. Добрата история винаги е ключа към това, според мен. И аз съм безкрайно щастлива, че ние не предадохме нашата публика, сценаристите също. И така, тъжно ми е малко, защото ние станахме едно семейство. Нормално, тези неща са нормални, когато така дълго време живееш в един проект и в един момент той трябва да има своя край. Смятам, че в случая края е много логичен и необходим на този сериал. Освен, че си харесвате това, което правите, ние го харесваме като зрители, знам, че много се забавлявате. Много. Кажи ми някакви истории. Ти най-с Владо Михайлов разбрах, че сте в комбина, когато трябва някаква щуротия, да се смеете на нещо. С Владо имаше една много смешна случка с една сцена, която вече е излъчена. Сцена, в която Лора му казва... предишният ми живот беше като затвор, не знам си какво. И репликата на Владо трябва да бъде, съответно някакви отговор, трябва да бъде какво искаш да кажеш, че за теб съм бил тъмничар, така ли? Така, при което на един от дублите Владо казва, аз казвам, не искам да се връщам към стария затвор, нещо от сорта. И той казва, какво искаш да кажеш, че за теб съм бил митничар? И оттам, аз в първия момент само си казвам, господи, добре ли чух? Какво? Оттам леж целият екип. Има много такива малки моменчета, които са много... Си ваши и ще си ги повтаряте, ще се забавлявате с тях, така че няма защо да ти е мъжно нещо прекрасно направихте. Наистина с удоволствие се гледа. Кажи ми извън обаче сериала, блога, какво става с него? Продължаваш ли? Как върви? За подкаста ме питаш. Да. Видеоподкаста. Да. Актьорския, така. Да. Ами този видеоподкаст е нещо, което много се радвам, че ми се случи благодарение на Spam Studios. Защото тяхната идея за този видеоподкаст, Те говорят, се казва. Видеоподкаст не е ли нещо като блог? Аз може би обърках, но си мисля, че видеоблог е нещо такъв. Или не, по-скоро си е тези подкасти, които са си просто видеоподкаст. В който различни артисти, които вече са се утвърдили, които имат зад гърба си огромен опит, говорят за професията на независимия, на свободния артист. Тъй като това е едно звено в нашата артистична сфера, което е много така болно от гледна точка на това, че независимите артисти много трудно оцеляват в ситуацията, в която сме. Слава Богу, последните години нещата горе-долу се поокупитиха. Има доста програми за кандидатстване. Така че да, и в този подкаст всъщност тези хора, които са извървели един не кратък път в своята професия, дават съвети. Самата аз крада от тях много и смятам, че това е много полезно нещо. Така че... Супер. Нещо се заговорихме преди малко за теб с Дарко, който каза, че много те харесва и че си страхотна. Благодаря ти, Дарко. Защо те няма на театрална сцена? Не ти ли липсва малко театъра? Нямаме на театрална сцена вече колко ще стана? 2 години. Причината е коронавируса и другата причина е, че съм независим артист. И когато коронавируса удари навсякъде... Удари повече независимите артисти. Удари най-вече, да, независимите артисти. Просто така се стекоха обстоятелствата. От друга страна, аз приех това като знак, че може би трябва да си почина малко.
И защото пък моята професия ми се отблагодари. Аз 2 години не спрях да снимам. Снимах за връщане на Ники, снимах братя. Така че изобщо не мога да се оплача, изобщо не мога да кажа, че късмета не е бил с мен. Така да, но това пък е другата... Друго звено е, знам, така е, да. Сега готвим нещо. Такова, как да, завръщане в театъра. Един нов проект, за който много искам да разкажа, но не мога, защото продуцента ще иска да си анонсира това. А скоро ли ще поне? Да, идните месеци. Пише се текста в момента, който е специално за нас. Няма да кажа какво и сме ние. И така, и мисля, че ще стане нещо много готино, публиката ще бъде приятно изненадана. Стискам палци, но пък нещо друго, за което можеш да разкажеш, е един късометражен филм, в който си се включила, като си искала да откажеш, разбрах в началото. Когато ми се обадиха и ми казаха, че става дума за късометражен филм на независим режисьор, това е първия му филм, и аз... Логично да проявиш съмнение. Обикновено, не бях така. Просто Филип се беше родил, значи преди 4-5 години някъде, снимах в един късометражен филм, където хората, които работеха вътре, нямаха никакво отношение към работата си и мен това ме уби. В смисъл, не можех повярвам, че... Разбира се, това е някаква извадка, съм оцелила такова нещо. Иначе хората, които... защото повечето, които го учат това, искат да го работят, те го обичат. Но аз попаднах на... Не точно такива хора. И си казах, не виждам смисъл за мен. Аз се измъчвам, аз работя с то още неща, вместо да си гледам моята актьорска работа. Така, и поради този факт казах, по-скоро не. И те, моля ви се, прочетете поне сценария. Нека да ви го изпратя, пък ще се чуем пак. И аз казах, добре, дайте да прочета сценария. И като прочетох този сценарий, просто беше, това е едно... изключително актьорско предизвикателство. Това много... Значи да ти се случи да го изиграеш... Какъв е накратко? Кажи нещо. Много ми е трудно да ти разкажа сюжета на този филм, но мога да го събера в едно изречение, което една майка обяснява живота и смъртта на детето си чрез математическа задача. Това е, което мога да ти кажа, защото филма, когато го гледаш... Зрителят постоянно си задава някакви въпроси, филма го напътства, клати го, бута го от тук, там, така че не мога да разкажа самия сюжет. Филма в момента обикаля, ходи на фестивали, Даян Ангелов е режисьор, не е актьора. И така, това е. Но съм много щастлива, че ми се случи този филм с прекрасната малка Ая. Някак си слушам те и независимо, че не те виждам на театрална сцена, може би, защото те гледам в братя непрекъснато. Не ти липсвам. Не ми липсваш, искам да те видя и на театрална сцена, но постоянно присъстваш по някакъв начин в живота ми. Но сега, като те слушам, ти общо взето си правиш постоянно някакви неща. Аз не съм спирала, да, нон-стоп. Защото за Шаро говорихме преди, извън театъра знам, но ти и около изкуството, около професията си правиш много неща. Така е, аз не мога да стоя на едно място. Мисля, ако едно звено ми липсва, например, театралното, както е случая, аз насочвам енергията си в други посоки, защото иначе това, не знам, би било пагубно за мен. Така, чудесно. Насочва е тая енергия на нас. Тогава наистина бих почнала от 10 сутринта с бирата, сериозно. Но рожден ден имаше съвсем скоро. Очевидно, толкова много енергия си насочила наляво-надясно, че още не ти се е празнувало. Да. Аз викам сега преди Париж, сега ще е Лондон, някъде ще то се оказва. Не, мъжът ми каза, не може всяка година Париж. Куба, нещо друго. Просто беше много тежък работен период. И в деня на рождения си ден трябваше да довърша една книга, която записвах. Гонех дедлайн и така. И приключих в 8 сутринта да записвам. В 8 вечерта приключих да записвам. На рождения си ден? На рождения ми ден, да. И седнахме с мъжа ми на дивана, погледнахме изгасения телевизор и той каза, добре, ми... По една пица. И не, измислям да си, да. Близо си, да си поръчаме нещо и да си пуснем филм. И аз толкова гадно се почувствах. И си викам, абсурд, уморена, неуморена, ставаме, отиваме на бар, не може. Отидохме, изпихме по едно питие, видяхме се с приятели съвсем случайно. И беше супер. Мъничко, кратичко, но поне... Да, да, поне по-добре от нещо пред телевизора. А то в този момент ще дойде, нали аз? Не, то не е лошо и в този момент да седите
да си гледате, да си хапвате, обаче на рождения ти ден сега, айте. Ще дойде след 50 години, примерно. Така, така, да. Добре, чудно, за да... имаме време, искам да ни разкажеш няколко истории по снимки. Предлагам да започнем с първата, която ще обясни защо в 10:30 с Йоана сме на бира. Айде, пускайте снимката. Така, чакай си за бирата, на мен ми харесва, да ти кажа. Ама хубаво е, бирата, аз само това пия. Тази снимка е от Прага. Бяхме там за нашата 10 годишнина с Мартин. И беше той ми разказа, май, или ти май ми каза за тая Прага, че ще ходите, не? Аз май ти казах, като бях тук за Шаро. Ама и той ми беше казал. Да. И той много ме изненада с това пътуване, защото ние много години сме си говорили, че много искаме да отидем там. Чували сме много за града, за архитектурата, за бирата сме чували, а ние сме любители на бирата, огромни. И така, и това прекарване там беше много, много емоционално. Едно от нещата, които безкрайно ме... то даже не мога да определя тази емоция като шок, по-скоро е изненада. Но после си казах, какво се изненадваш, то трябва да го очакваш в такъв град. 10 сутринта сме, даже беше, не, ще ти излъж, може би малко преди 10. И излизаме, ще хващаме трамвая да ходим да гледаме забележителности, да се разхождаме. И минаваме покрай едно кафене. И аз казвам, чакай да си взема едно кафе. Да. Пред кафенето 4-5 маси, на 4 от масите всички пиеха бира. Разбираш ли? И аз викам, какво става? Мисля, Марти, ние може би трябва да някакси да се слеем с тълпата. Не ми е приятно, не искам, но налага се, зем пак налага се, да. Да не бъдем различни, изглеждаме като истински туристи, моля ти се, абсурд. И така, но града беше великолепен, бирата също, това няма нищо общо с нашата. Бирата е велика там, наистина. Да, много хубаво беше. А пък тая готическа архитектура, аз много обичам Прага. Само два пъти съм ходила, обаче съм готова да ходя непрекъснато, вълшебна Прага. Наистина, ние ще се върнем 100%. Стига да не знам какво време беше, защото там ако духа вятър от водата, от това става много неприятно, ако е студен сезон, ако е пролет. Ние бяхме юни. Но имаше един дъждовен ден и усетих това, за което говориш. Да, не беше много, много ако е приятно. Студено, е много неприятно. Все едно ледени иглички хвърчат във въздуха от... По-добре лятото, да. Най-добре. Лятото си е... Или късна пролет, или въобще е такава ранна есен. Много хубава тая Прага, да. Били сте в най-старата бирария, разбрах интересно. Бяхме в най-старата бирария, точно на годишнината ни на 9-ти. И беше изумително усещането, атмосферата. Всички посетители на бирарията се настаняваха на едни огромни маси, дълги, всички заедно. Да. Нали, няма отделни. И най-интересното беше, че ти си поръчваш халба бира, те ти носят и в момента, в който остане ето толкова, идва един господин, който той не те пита, искаш ли. Той взима халбата празната и ти дава нова. Не те пита. Това е нашата бирария. Успоредно с това раздаваха някакви шотове с техен ликьор. Които също не можеш да откажеш. И на едни листчета, само ти отбелязва колко бири. Нали? После като тръгнеш да си ходиш, 1, 2, 3, 4, 5, еди колко си. И имаше, свираха на акордеон, музиканти имаше, просто беше страхотно. Много хубаво годишнина. Атмосферата беше просто наистина прекрасна. Давайте другата снимка, защото искам да ми говори много Йоана. О, Айра! Еми, да. Тази Айра. Тя е свързана с фондация Шаро, за там сме говорили доста, но кажи как? Как се появи тази Айра в ръцете ти? Как попадна? Тази история е много за мен емоционална, защото Айра попадна в къщи случайно. Защото ние, Вероника, която е основател на фондация Шаро, каза търся дом, приемен дом за ето това куче. Защото тя вече си имаше осиновител в Германия и след 2 седмици трябва да пътува. Но тези 2 седмици няма къде да живее, защото е била в друг дом, където обаче момичето е било бременно и е трябвало да влезе в болница и така. И аз казах... Ти ми, ето ме. Това е много деликатен момент. Аз с Мартинко обсъждах това и той каза, нали знаеш, че ако вземем това куче, после раздялата ще бъде пагубна за всички ни. И аз казах, слушай сега, правим го така. Настройваш се. И знаеш, това куче има дом, да, има дом, ще ти дадем цялата любов, на която сме способни, знаеш, че отива в сигурни ръце, раздялата няма да е, всичко ще е окей. Ти си прецени, ама от онова ти си прецени, Аз съм против, но да. И аз си прецених и я взех. Той беше доста изненадан, че взех такова решение, но Айра си заживя при нас, ние се... Така, привързахме, беше много асоциална, много се страхуваше, ние полагахме огромни усилия за това да не се страхува от хора.
почнахме да постигаме успехи и така. И няколко дни преди тя да я предадем, Мартин ми каза, че водил преговори тайно зад гърба ми да я задържим. Но се оказа, че не можем да я задържим, защото е подписан договор с съответно немския осиновител и ние трябва да дадем кучето. Той не трябваше да ми казва това, защото изпаднах в жестока депресия, защото имало шанс, нали, да... Да. Така, и един ден преди да я върнем, ми се обажда Вероника и казва, може да задържиш кучето, немския осиновител е разбрал за вас, казал е, остава, нека да остане при тях. Не мога да ти опиша радостта, защото тя е... Това куче е уникално. Пърси, другото ни куче, също е умен, но е такъв малко е драматичен. Mm-hmm. Айра е... Няма такова куче. Уникална е. И втората колко жена станахте вкъщи? Животни мъже и всичко останало в къщата? Ами сега сме четирима мъже на две жени. Добре, какво правиш, като искате да отидете някъде само с Мартин? Ето, на рождения ти ден вечерта решават да или вие тогава си бяхте освободили деня заради рождения ден? Ами, те, когато сме в София, по-лесно. Къде ги оставаш? Пърси си има хотел, на който си, да, който си го разчиташ, знае, да, и разчита, когато пътуваме извън града. Да. А последните ни две пътувания са с Айра. Дай да видим другата снимка. Ох, това море, море. Това море е било разочароващо, нека така кажем. Ами да, от емоционална гледна точка. Много изтощително беше. Защото човек не трябва така да се зарича за някакви неща. Как всеки си планира и си мечтае за някаква почивка, защото случай е бил да, такъв. Да. Какво значи да не се радваме на нищо, защото... О, не, не, аз не казвам, се разочароваме. Че... Просто миналата година имахме точно 5 дни почивка. И не, изобщо почивка, не сещаш, що не е била никаква почивка. И се зарекохме, че тази година отиваме за 2 седмици някъде с приятели, с семейство, с деца. Да. Викам, ще отпуснем децата и ще забравим. Изобщо такова нещо не се случи. Ние пуснахме децата, но те нас не ни забравиха. Беше много... Ние мястото, където бяхме, не беше за деца. Ама вие първо сте харесали място, което е за деца и е така, прекрасно. И в последния момент са ви отменили резервацията. Точно така се случи. И ние се оказахме в ситуация, в която средата на юни трябва да търсиш... Средата на юни, какво търсиш, каквото има. Каквото има. И така беше, но имахме си хубавите моменти, имахме си веселите моменти. А кое беше лошо, защото в Гърция трудно да е лошо, кое не беше? Ами първо локацията на тази къща, която бяхме наели, беше така малко особена. Никъде не можеш да отидеш без кола. Далече от всичко. Да, беше малко просто неподходящо за деца. И две седмици. Поне морето близо ли беше? В времето. Ние много си изхвърлихме с тия 2 седмици. До година сме си казали 5 дни сега, 5 дни след 2 седмици. Да, примерно. Много хубаво, ако може. Това наведнъж просто до тежа, то ти писва. Еми, Йоана, на мен сте никога не може да ми писне, но времето ни свършва. Тук бяхме подготвили една толкова готина игра да изиграем с теб, с Юлката, Жоро, Роми, но няма да стане. Но нищо, пък да здраве си поговорим. Да, пак. На здраве. Чудна си, благодаря ти. It's only been a couple of days and I'm